Разбрах по случайност, бях предупреден от моя юридически отдел, който ми съобщи, че има входирано заявление за вписване на нов съвет на директорите с проведено вече първо заседание на съвета на директорите с избран нов изпълнителен директор. Това е за мен еманация и така нормален ход на едно подобно управление в Министерството на здравеопазването, което цяла година нищо не правеше. И в такъв аспект не съм много изненадан от това решение. Разбира се, то е взето на тъмно, в деня на оставката на правителството. Имам и сериозни съмнения това решение да е взето в една сграда на номер 20. Събирането на този съвет на директорите, не знам къде се е състояло, смятам, че това е един позорен акт за институцията Пирогов, не толкова спрямо изпълнителния директор.